В днешния епизод ще обсъдим най-честите нарушения на трудовото законодателство в България по наши данни, по данни, които синдикалните членове са ни задавали. Най-честите нарушения са свързани с полагането на извънреден труд. Недекларираната заетост предизвиква и точно това. Работата извън работно време, разбира се, и неплащането на възнаграждения. Много често може да се случи, че времето на годишна база, което те са работили допълнително над работното си време, е много повече от гарантираната почивка от 5 работни дни. При нас се получава така, че другата страна има интерес тия норми да са замазани, да са обтекаеми, за да могат да се нарушават. Закона регламентира и след приключване на официалното работно време сме задължени да останем и изпълняваме служебните си задължения. Нашия интерес на хората е друг. Ясни правила, при това обезпечени със стриктно спазване от контролните системи.